След малко отиваме на разходка до Анталия. Ще посетим прочутия парк Land of Legends, вечерното шоу. Ще снимам и ще ви покажа. Убедена съм, че ще бъде много интересно. Сега ще спием един чай и тръгваме след малко за Анталия. Здравейте отново! Вече сме в Land of Legends. Чакаме светлинното шоу в 10 часа, а до тогава ще се разходим по магазините. Също така тук има възможност за разходка с гондола по каналите. Общото е доста приятно, доста цветно, много добре украсено и така, насладете се на следващите кадри. Здравейте, приятели! Да ви покажа какво си купих на Victoria's Secret, тъй като аз до сега не съм ползвала нищо от марката. Най-вече защото нямат магазин в България, не знам поради каква причина. Тези двата продукта си ги взех от парка The Land of Legends, тук в Анталия. Много хубав плодов аромат имат. Не знам дали са трайни, защото още не съм ги... Ето това е цената тук. Не знам дали са трайни, защото още не съм ги пробвала. 950 турски лири. Този парфюм го взех от нашето летище в София, от безмитния магазин. Имаме нов безмитен магазин. Между другото съм много доволна от това парфюмче.
Както виждате, то вече доста съм го използвала. То е с ролка. Аз много не обичам такива, ама ако не беше с ролка, щях сигурно да го свърша. То е само 28 мл. И така ще видим сега дали ще стана фен на марката. Изглежда доста добре опаковките, между другото. Аз обичам така да е по-шареничко, да създава настроение. Добро утро, приятели! Току-що се върнах от закуска. Сега ще ходим на един много приятен тур до Анталия. Кемер и Анталия са много близо. И ще разгледаме два водопада, ни казаха. Ще имаме пешеходна обиколка на Стария град. Също така разходка с корабче, от което ще се вижда единия водопад, а пък другия, доколкото разбрах, е някъде в планината. Тук в Анталия много красиво, нали, има море и се вижда и планина, което мене изключително много ми харесва като комбинация. Аз това вече ви го казах в предното видео. И така, със сигурност ще бъде много интересно. Ще ви взема, разбира се, с нас и ще ви покажа много хубави кадри. Вече сме на водопада, приятели. Ето го зад мен. Това ни е първата спирка от тура. Това, което ми прави впечатление, е, че има много реки, много водопади, много цветя навсякъде тук в Анталия. Много е красиво, наистина. Този парк е разположен около самото море и може да се разходите върху клифовете с тази невероятна гледка. Много обичам винаги, като отида на някой курорт, да има такъв път, който е около морето и особено вечер, знаете как приятно подухва. Това ми е много любимо. Част от Стария град. В момента имаме тур тук. Доста приятно, доста интересно. В един от магазините опитахме шербет. Тази напитка съм я чувала в 1001 нощ. И е много приятна. Хибискус, канела. Прекрасно е. А това, приятели, е жив плед от жасмин. Тук му казват ясмин. В Гърция също. Уха е невероятно.
Особено през нощта. Затова на това растение му казват и кралицата на нощта. Леле, страхотно е. Тук както съм застанала и леко подухва ветерец, усещам уханието, направо ароматерапия. Ето вижте го отблизо. Много красиво, много нежно и ухае невероятно. Между другото, в повечето парфюми го има като съставка. Много добре се съчетава с роза, иланг-иланг. Страхотно е. Щяхме да се качваме на корабче до водопада, но за съжаление спряха корабчетата, тъй като се изви много силен вятър и има много силно вълнение в морето. Ето виждате как има наистина доста вълни. Така че за съжаление успяхме да видим водопада само от отгоре.